Та хора, днес като направим рум-тур от Свищовска до Нивен. Да. Отишъл съм за две кисели млека и две кисели две краставици и едно зайлайо с копър и сметана и хил. Влизат финале съставки, ама да видим като стигнем до персиконата пътека, която аз не използвам, а използвам пътя. Чакай да не ми показвам блока. Феновете да не идват. Тей. Вече може. Те може. Вижте кой е зад мен, бе. Да легнем, който има. Преди 5 дни. Ето, стигнахме към пътека. Ето пътя, през където минавам за училище. Персиконата пътека, която е там, ама аз минавам тук. Те са ми, когато минам. Чу да бега мапе. Тук е някакъв автомобил. Хора, сака е готов с нещата, които трябва да се накупя. Сега отиваме към къщи. Отиваме към къщи. После му направя втора част, където пък се отива на гости. Само че не е баси днес. Тъй. Още малко да почваме да бегаме. Почвам да бегам вътре. Добре. Джанково дърво. Снимам в момента шарт. Аз съм навънка. Снимам шарт. Добре. Хари. Чао. Айде, чао.